Скъпи приятели, честита нова година! Пожелавам ви тази година да е по-добра от предишните и по-лоша от следващите. Топ пожелание. Темата на днешното видео ще засяга развитието ми на канала през 2026 година. Като за този случай съм изготвил една презентация, която може постепенно да се превърне в поредица, т.е. всяка нова година да изготвям презентация за това какво съм планирал за нея. И за това, мои приятели, представям ви The Krix Vision 2026. Презентация, в която ще изкоментираме нещата, които предстоят през новата 26 година. Ще минем и през двата канала, ще обясня и обсъдя всичко, което вие виждате на слайдовете и да се надяваме спекулативните цели да станат реалност. Защото кой освен нас трябва да си стегне газа и да започне да работи сериозно. Нали? Чрез този силует буквално ще се представя като някакъв Microsoft продукт. Тук ще се характеризирам. Всичко, което съм правил по-различно през 2025, да бъде подобрено през 2026. Ето за какво говоря. Така, Faster. По-редовно качване в Krix Productions. Както знаете, през 2025 година Krix Productions беше канал, който качваше много по-често видеа. Причината поради това беше, защото видеята отнемаха много по-малко време, отколкото видеята в Krix. И съответно искаме да продължим това начинание, съответно да качваме много повече в Krix Productions. Защото видеята отнемат много по-малко време, много по-малко усилия, много по-малко сценарии и така нататък. Но сега по-напред ще видите, че може би няма да е така както беше, защото вече такива иронични шеговити видеа много не ми се правят, честно казвам, защото в момента не ми е мотивацията да правя някакви шеговити простоти, които правех. И като цяло може би ще обърнем посоката на Krix Production и ще разберете защо след малко. Harder Working. По-сложни видеа в канала на Krix. Повече време за създаването им. То е както сега буквално, видеа има през 2-3 месеца в Krix канала, защото наистина няма си отнема доста време, но ако може би малко повече или много повече се взема в ръце в Krix Production в Krix, може би видеята ще отнемат много по-малко време, но все пак видеята ще са по-сложни, ще има по-сложен сценарий, ще има по-сложно заснемане, ще има повече замисъл. Защото в момента много от нещата, които правя в Krix, не че са лоши и нискокачествени, просто в момента не са в най-топ качеството. И идеята е колкото се може повече да надграждам в Krix и да ги правя по-добре и по-добре с всяко следващо видео. И имаме експериментализъм, най-после го казах правилно. А това са още повече опити. Тоест няма двата канала да се придържат към една ниша. Ще се придържат към много ниши, защото идеята е просто да се идеята е да се експериментира. Звуча като селянин. Идеята е да се експериментира повече с каналите, за да могат колкото се може по-разнообразен контент да се качва, защото 2026 определено няма да е годината, в която ще се придържам към една ниша, а ще се придържам към много такива, за да видим все пак коя ще е най-ефективната и с коя да продължа да качвам малко повече видеа и с коя да не качвам чак толкова видеа. Тоест ще има много експерименти със съдържанието, няма да е едно и също с една и съща ниша, освен в Krix. Освен в Krix, където основната тема е философия, ценности, гледни точки и така нататък. Просто в Krix Production ще е по-различно. Говоря много за Krix Production, знам. Сега, следващото нещо, което ще изкоментираме, е нещо, което ще предстои в тази година, предполагам, разбира се. А то е Mind the Gap, или важно предупреждение за дупката. Сега, каква дупка се питате вие? Ето тази. 2-3 месеца дупка. Това ще е период в годината, в който видеята в канала значително ще намалят в сравнение с нормалното темпо и често може да ви оставам без видеа. Защо? През следващата година, т.е. в момента аз снимам видеото на 31, затова казвам следващата. Няма да правя видеото на първи, защото няма да знам къде се намирам на 100%. През 2026 година мисля да започна едно начинание или две начинания, или там колкото трябва, които може би ще отнемат малко повече време в сравнение с това да правя видеа през това време. Но това не означава непременно, че темпото ще се намали задължително, точно и така нататък. Просто в момента не мога да преценя времето, което ще ми отнема тези неща и дали изобщо ще ги започна тези неща. И може би много се надявам да започнат да се взема в ръце,
в тези неща и съответно това ще вземе някакви 2-3 месеца, докато усъвършенствам дадено нещо. Ако успея да го усъвършенствам в тези 3 месеца, ще бъде публикувано важно видео, нещо като видеопризнание, в което казвам за едно нещо, което доста ме дърпаше през един голям период от живота ми. И ако успея по някакъв начин да се преборя с това нещо, ще го изкоментирам и ще си го признам пред хилядите хора, които ще ме гледат. Не, хилядите хора, които ще гледат в бъдещето, защото в момента няма да са хиляди хора, ще са някакви... Надявам се, нали, каналите да избухнат и да има малко повече аудитория за това видео. Но, ако нямам, няма значение. Но, да знаете, видите ли, че си качвам нормално през този период на 2-3 месеца, да знаете, че или не съм започнал с тези начинания, или съм започнал, но съм си минижирал времето. Така, стигаме до новите поредици. Новите поредици в Krix Productions, които ще вървят през цялата година. Ще има 3 нови постоянни поредици, които ще обявя и ще текат продължително. Може не само тази година, разбира се, може всяка една година след 26-та година. Като цяло тези ще се срещат често или пък не. Затова почваме. Направил съм и като кутийки. Така, първата са реакции. Реакции на видеоклипове, проекти и така нататък. Може би не на абсолютно всичко, защото не мисля да ставам, нали, като Яни Саунда, който реагира на много ютубъри. Идеята е да си избера конкретно нещо, на което да реагирам и да не реагирам, нали, като да му реагирам на целия канал. Аз ще реагирам на конкретно едно видео, на един проект и така нататък. И просто няма да са някакви традиционни реакции, нали, реагирай на всичко, което ти предложи аудиторията и така нататък. Просто ще избера нещо, което или ми е направо впечатление, или засяга мен по някакъв начин и ще го изкоментирам или ще обясня нещо, което или се съобщава лъжа за мен, или каквото и да е друго. Затова реакциите ще са много по-ограничени в какво ще реагирам точно. Затова не си мислете, че ще подхвана 10 канала и ще реагирам на видеята им всеки път, като излезе ново. Никакъв шанс. Това е просто за стримове според мене, но аз стримове в момента много не знам дали ще правя, но ако направя един, може би ще направя един тестов и да. Следващата се нарича Explained. Обясняване на видео от първия канал на разни проекти, underground, изкуство, кино, така нататък. Explained ще е просто или моята гледна точка, или как разбирам смисъла на някое видео, на проект и така нататък, или ще е просто да обясня смисъла и значението на мое качено видео от първия канал. В момента може би съм подбрал 2-3 неща, на които да реагирам от първия канал и въпроси, които може би считам за интересни да се изкоментират и да се обяснят, свързани с моят живот, горе-долу разбира се, свързани с канала, да не с личния ми живот, с публичния. И като цяло тази поредица ще обхваща обясняване на видеа от първия канал, обясняване на разни проекти, underground, изкуство, кино, каквото аз съм му намерил смисъла за мен си и каквото може би или вие ще се съгласите или няма да се съгласите и така нататък. Затова Explain ще е просто поредица, която няма да е много начесто, защото все пак трябва да подбера материали, а и не само за Explain, ами за реакциите. И за следващата трета поредица, която е най-мързеливата, Reupload, която ще е просто Reupload на стари видеа от стари канали и, тук е по-интересното, на неизлъчвани видеа до сега. Тоест на видеа, които никога не са качвани в старите ми канали или в новия даже, защото за сега съм намерил 4-5 видеа, които не са качвани никога, но са били планирани за качване и има доста видеа, в които бях с маската, нали, с черната бандитска маска, които правя някакви скандални неща и може би, ако ги кача, ще видите за какво говоря. И съответно това са трите поредици, които ще текат през тази година. Най-често може би ще върви реаплоуд, ако не е имало видео доста време, просто ще реаплоуд на някакво видео там, за да има какво да гледате, като от стария Крикс или от стария Крикс лятото 25-та година, нали, защото ви казах, че ще има от маската. Два нови инстаграм акаунта се зоват. Така, първия е Krix Quotes. Може да го последвате вече, наличен е в инстаграм.
както виждате пише Crix Quotes, така се пише Instagram. Това ще е акаунт, в който ще се публикуват всякакви откъси от двата канала, които считам за разумни и креативни. Написал съм откъси, не знам защо, че ще качвам цитати. Няма да качвам откъси. Откъсите са за другия канал. Ще качвам цитати под формата на публикации, които съм казал в еди кое си мое видео. Най-често ще е в сериозния канал, но и може и пък в Crix Productions или нещо, което съм си изтворил в главата. Там дали има дума изтворил. И ще го кача в Crix Quotes. Тук мога да гледате всички цитати, които съм направил. Съжалявам, че си бъркам в носа. И да, така, следващия канал обаче не е още готов, но ще се казва Crix Clips. И ще е Instagram акаунт, в който рилове се публикуват на най-интересните, забавни и готини моменти от видеята ми. Дали ще са от видеята на Crix, които говоря сериозни неща, или ще са в Crix Productions, или ако започна малко да стримвам, ще се откъси от стримове, просто Crix Clips ще е мястото. Ще ви кажа когато го направя, защото още не съм го направил, както виждате. Още не съм дал юзернейм, не съм дал нова профилна. Просто ще кача, може би, стори в Instagram, в Crixperience акаунта и там ще ви кажа за този канал, за да го последвате. Минаваме към Crix канала. Стига толкова Crix Production, защото почнах да го милквам вече. Идеи за Crix и може би подобрения. Започваме. Така. Първото нещо, което искам да наблегна, са колаборациите в Crix канала за сериозни теми. Имам идеи за колаборации с други креатори. Ако има други хора, които по някакъв начин изявяват желание да участват в колаборация, може да ми пишат в Instagram, Crixperience и да създадем нещо заедно. За момента все още колаборациите ми, изписани в документ, не са планирани. Скоро ще се пристъпи към запитвания. Имам документ, с който съм избрал някакви хора, с които бих искал да направя колаборация и все още не съм ги планирал. Дали те ще приемат е друг въпрос. Може би в близките месеци ще стане, това няма да е директно януари месец. Просто да се надяваме, че ще има няколко колаборации, които ще направя, които съм планирал за Crix канала на сериозни теми. Ще го обсъдим с тях. Няма аз, да давам директно идея за видео. Може просто да го обсъдим с човека, който искам да правя. Колаборациите най-често ще са или в Crix канал, но за Crix Productions още не съм мислил колаборации. Просто в Crix има доста сериозни теми и мисля, че има подходящи хора, които да направим едно видео заедно, да стане нещо готино с тях. Така, другото и последното нещо за The Crix Vision е това, че мисля да създам The Crix Team в отново далечните или близките месеци. В бъдеще е възможно хора, с които работим заедно или си помагаме в различни фактори от заснемането и други да стъпят в длъжност, като част от The Crix Team. Разбира се, това е план за по-далечните месеци от 26-та, но го запазвам като концепция. Всеки, който иска да бъде оператор, монтажист за определени клипове, може да ми пише в Instagram пак Crixperience за повече информация. The Crix Team цели да се съберат хора, които проявяват интерес към канала и искат да помогнат макар и малко с различните фактори на създаване на видео. Тоест, ако искате да сте оператор за едно или две видеа, да монтирате едно видео така фри и така нататък. Или ако искате да работим пък безплатно, когато разбира се обявя The Crix Team, вие ще стъпите в длъжност, образно политически казано, и ще бъдете част от The Crix Team и ще помагате за постоянно. The Crix Team ще са хора, които ще помагат за постоянно. Няма да е за едно видео или за две видеа, а ще е за постоянно хора, които искат да работят и ще са редовни в това, което правят. И това е за сега. Ако има още неща, няма да са в презентацията. Честит The Crix Vision.